Благодаря Ви, господин Председател. Уважаеми господин Вицепремиер, госпожо Министър, колеги! По времето на земеделеца – министър на отбраната Николай Ненчев, се взема решение за продажба на военни клубове в редица български градове. Като Министерство на отбраната подготви усилена подготовка за тяхната продажба. Това са в градовете, например, Крумовград, Момчилград, Разград, Средец, Самоков, Телиш, Симеоновград, Сливница, Белене, Бояново. Преди известно време е продаден и клуба в Нова Загора, като продажбата е извършена от Агенция военни клубове и военно почивно дело. В началото на мандата си Бойко Борисов обяви, че спира приватизацията. Самият Вие, в отговор на мой въпрос за проблемите във военно издателство, заявихте в пленарна зала, че няма да допуснете продажба на държавно имущество. Въпросът ми към Вас, господин министър, е защо се продават единствените места, които са социално значение за военнослужащите от запаса и резерва? И какво ще предприеме Министерството, за да преустанови тази практика? Благодаря Ви. Благодаря Ви, уважаеми господин Витанов. За отговор заместник министър-председателя по обществения ред и сигурността и министър на отбраната, господин Каракачанов. Заповядайте, господин Каракачанов. 3 минути за отговор. Госпожо председател, уважаеми колеги, уважаеми господин Витанов, във вашия въпрос до мен Вие започвате така. Министерството на отбраната започва усилена разпродажба на военни клубове и ги изброяват. В отговор на вашия въпрос съм длъжен да ви уведомя за следното. Информирам ви, че в подчиненото ми ведомство, Министерство на отбраната, има практика от много време за планиране и осъществяване на разпоредителни действия на имоти със статут на частна и публична държавна собственост с отпаднала за Министерство на отбраната и Българската армия необходимост. В част от имотите, обект на вашето запитване, са извършени разпоредителни действия както следва. На основание заповед на служебния министър на отбраната, господин Стефан Янев, от 6.4.2017 година е била открита процедура за продажба на недвижим имот, частна държавна собственост, в управление на Министерство на отбраната, представляващ самостоятелен обект, военен клуб, в сграда с номер, няма да го изборявам, с застроена площ 231 квадратни метра, находящ се в Нова Загора, община Нова Загора, област Сливен. На 17.5. е проведен търг с тайно надаване за продажбата на този имот. На основание на горепосочената министерска заповед за стартиране на процедурата, заедно с протокол на тръжната комисия, съм издал заповед от 25 май за определяне на купувач на имота, част от държавна собственост в управление на Министерство на отбраната. Въз основа на влязлата в сила заповед и извършеното плащане на дължимите суми от спечелилия търга участник в размер на 49 500 лева е сключен договор за покупко-продажба на въпросния имот. На следващо място, с решение на Министерски съвет, имам правителство, служебното правителство, от 15 април 2016 година, имот, представляващ гарнизонен военен клуб град Сливница, находящ се на улица Паисий Хилендарски, е бил прехвърлен безвъзмездно в собственост на община Сливница, Софийска област. С решение на Министерския съвет от 26 януари, имот, представляващ гарнизонен военен клуб в град Средец, находящ се на улица Димитър Благоев, е бил прехвърлен безвъзмездно в собственост на община Средец, област Бургас. В обобщение към днешната е продаден един имот, а на общини са предоставени безвъзмездно 2 имота. Всички останали имоти, обект на въпроса ви, не са извършени разпоредителни действия. Същите са в управление на Министерството на отбраната и Изпълнителната агенция военни клубове и военно почивно дело. В заключение, желая да допълня, че както е известно, средствата, получени от продажба на подобни имоти, влизат в държавния бюджет. Моята визия за нещата е следната. Не на всяка цена да бъде продавана собственост на Министерството на отбраната. Там, където има интерес от общини, а има подобни интереси. Примерно, община София е заявила претенции, т.е. желание да вземе един имот, да бъде прехвърлен един имот за разширяване на гробищен парк. Това са неща, които след като са с отпаднала необходимост и е нещо, което касае обществен интерес, аз ще го подкрепя. На други места, където става въпрос за подобни клубове, за които вие споменавате, Средец или Нова Загора, ако има възможност да бъдат дадени под наем, а не прехвърлени безвъзмездно на общината, мисля, че това е по-добре от гледна точка за интересите на Министерството. Но всичко е въпрос на един, как да кажа, конкретен проблем в дадено конкретно населено място. Моето предпочитание е да използваме тези имоти за генериране на допълнителни приходи, които макар и влизащи в Министерство на финансите, са приходи, от които
Същия аз като министър на отбраната ще искам в последствие средства за увеличаване на заплатите на военнослужащите, ремонт и възстановяване на бойна техника и така нататък. Благодаря ви за вниманието. Благодаря ви, уважаеми господин вицепремиер. За реплика, господин Витанов, заповядайте. Благодаря ви, госпожо председател. Уважаеми господин Каракачанов, благодаря ви за отговора. Той за мен е удовлетворяващ, тъй като вашите така предпочитания според мен оправдава първо обществените очаквания, както и тези на представителите на военните и военно-патриотичните съюзи, тъй като моето мнение също е, че част, особено тези в така невралгичните райони, като Крумовград, Момчилград, Разград, клубове представляват и средища на българщината. Така че според мен темата с тяхното преотстъпване или продажба е твърде деликатна. И ваше задължение като патриот най-малкото е да провеждате военно-патриотично възпитание и да съхранявате българщината. Така че благодаря ви за отговора. Благодаря, уважаеми господин Витанов.